Професор доктор Петко Петков е преподавател във Великотърновският университет Свети Свети Кирил и Методий. Той ни разказва за идеолога Траковски, който е и пряк участник в борбите за църковна независимост. Всичките тези страни на неговото участие в първия етап на българската национално-освободителна революция са важни и наситени с много идеи и значения. Георги Стойков Раковски е един голям българин в пряк и в преносен смисъл. Един от знаковите фигури на българското възраждане. Човек от знатен род, Съби Стойков Попович, така е рожденото му име, се ражда в началото на месец април 1821 година в едно заможно и родолюбиво семейство. Баща му е един от най-динамично развиващите местни предприемачи, а майката е сестра на легендарния капитан Георги Мамарчев, първият български организатор и ръководител на национално-освободителни движения. Раковски израства в Котел, където и учи, а след това при един от най-добрите просветители на епохата на ранното възраждане, Райно Попович, завършва при него в Карлово. Оттам е интереса му към светската култура, към гръцкото изкуство и литература и език и изобщо към езиците. Той има щастието да учи в най-елитното училище по това време, гръцката гимназия в Цариград. Там се спретелява с други възрожденци и от него пламва искрата, така да се каже, на патриотичния стремеж. Та твърде рано започва да сменя имената си. Това е една любопитна подробност, която често се греши от широката аудитория, но и не само от широката. Транскрибира името си Съби и едно от имената му е Сава. Фамилията Македон, известно време се подвизава с нея и така се подписва, а името Георги взема съвсем съзнателно на около 20 години в знак на признателност и на решението си да следва пътя на войчо си Георги Мамарчев. Раковски или Раковски, както сме свикнали да казваме, ако селото е Раково, това е родното село на баща му, но общо взето няма да се промени традицията да се нарича Георги Раковски. Тоест и двете му имена са плод на негово решение лично. Това някъде става около 1841 година, когато той за пръв път се стяга и отива да организира един от брайлските бунтове. В първия не успява да се включи, но във втория е главен организатор. Там е и първата му смъртна присъда, но успява да се вземе гръцки паспорт и това го спасява. Та чак в Марсилия. Оттам Раковски придобива едно чувство, понеже е много широко скроен и изключително възприемчив към новите идеи. Той много бързо се запознава с подробностите и същината на източния въпрос. И с това, кои велики сили имат най-голям принос в неговото развитие и са най-важни фактори в неговото решаване. Една от които безспорно е Франция. Неговият блестящ френски език много ще му помогне по-нататък в издаването на неговите вестници, особено Дунавски лебед, където публикува статии на френски език. Така че тези първи години на Раковски, когато се изгражда като личност, като патриот, като чувствителен човек и то с много широка култура, са много важни за по-късната му кариера, защото той е един от най-родираните ни българи на 19 век. Той не е просто революционер. Той е публицист, книжовник, човек с изключително широки интереси до степен на изследване. Той е първият съчинител и издател на голям етнографски труд Показалеца в Одеса. Той има исторически съчинения, макар и не публикувани преживе. Има интерес към езиковата история и към езика изобщо, към етнографията, фолклора. Така че изключително интересна личност. За жалост, последната му биография е от 1974 година, а е запазен целият му архив, почти цялата му кореспонденция, всички негови издания, 4 тома събрани съчинения има. Това, с което е по-късно известен Раковски, безспорно са неговите оригинални идеи за национално освобождение, загатнати като идея, като хипотеза още в Горски пътник, едно все пак художествено произведение, но развити в двата му плана за освобождение на България. Първият план е така наречения Одески план от 1858 година, когато за първ път прокарва идеята за организирана в национален мащаб борба срещу османското правителство за освобождаване на българския народ и създаване на собствена държава. Това е критерият за да има национално освободително движение. Няма ли за цел едно движение да създаде собствена национална държава? То е освободително, но не национално освободително. Така се мисля аз напоследък. Раковски е един от първите, заедно с Иван Кишелски, който поставя движението на нов етап с идеята за организирана борба, с централно ръководство. Разбира се, той във всичките си планове предпочита и смята себе си за достоен
пръв ръководител на тези организации, които създава. Тайната канцелария, едно превременно правителство, след това превременно началство. И наистина, той още тогава има самочувствието, се държи като български княз. Аз понякога се шегувам със студентите си, понеже не е забранено на историка да си въобрази в рамките на допустимото какво би било ако. Чераковски би бил идеалният български княз. Освен, че е родиран, освен, че познава всички български нрави, обичаи, цялата политика, великите сили, балканските държави, той е и най-силният и най-авторитетният сред българите, поне до края на живота си. Искам да попитам, казвате, ами ако е допустимо историка да се го въобрази? Да, това е една стара такава догма. Аз съм вече публикувал няколко статии в този смисъл. Примерно Левски и освобождението, Александър Екзарх, княз на България, макар че той не е бил. Тоест, когато познаваш 200 години назад историята си добре и когато можеш да направиш хипотезата на основата на поне 4-5 кръгълни камъка, както се казва, т.е. не е просто въображение, е научна фантастика, не е забранено, даже е допустимо в рамките на свободата на хуманитаристиката и на философското историческо въображение, човек да каже, имаш и такава версия, но тя не се случи. Без да настоява непременно, че точно твоето мнение за бъдещето е правилно. Мен е любопитно, според вас, имайки поглед на цялата история, ами ако Раковски беше тук днес, какво би посъветвал нашите управници? Аз за днес аз съм казвал и друг път. Нито Стамболов, нито Раковски, даже и Тодор Живков ще се затрудни. Смисъл такъв, че всеки герой си върви с времето. Аз говоря за това време, а избора на български княз през 1879 е само 12 години след смъртта на Раковски, т.е. в времето, в което той е врял и кипял. Никой от тези герои, много важни фигури за българите и за България, не би се справил с нашите днешни трудности, просто защото няма да ги познава, няма да се справи, няма да се ориентира. За онова време говорим, че би добър. Ами няма да има тези лутания на чужденеца. Ето, Александър I е един много добър български княз, но не успява да разбере някои подробности от нашите нрави. И се увлича и се поддава на лоши съветници, иначе е добър княз. Той е най-добрият ни български княз. Фердинанд, какво да кажем с неговите суети и главозамайвания. Така че един такъв именно български лидер, доказан, авторитетен, като Раковски, би бил безспорно добрият княз на българите. Той, впрочем, има и такава представа за бъдещето държавно устройство. Той никога не е бил републиканец и това е една от заблудите около неговата фигура. Той говори за уставно правление, като бъдещ добър строй на българите, което се е иначе казано конституционна монархия и дава за пример италианският Виктор Емануел, като монарх, който обича народа си, когото пък народът почита и обича. Много идеи има Раковски, а най-важното е това, което завещава на Левски. Идеята за самостоятелна българска въоръжена борба е идея на Раковски. След разочарованията с сърбите и с другите балкански съседи, с които той, въпреки огромното си желание, не успява да постигне равноправен диалог, заради тяхното шовинистично отношение към нашето наследство и желанието да заграбят български земи и българско население да поделят помежду си. Раковски стига до правилната идея, че след като никой не иска да ни помогне и Русия е ближе рани, така се каже, от Кримската война, а пък сърби и гърци са вероломни съседи, то остава сами да се стегнем и да си извоюваме освобождението, като и той и Левски са единствените, които не изключват никого от резерва на тази национална борба. Нито богатите, нито влиятелните, всеки има място за това начинание, което е общо национално. Така че идеята за българска самостоятелност във въоръжената борба за освобождение е на Раковски. Ние. Много ми се иска да съпоставим онова време и личността на Раковски с днешните обстоятелства. Казвате, че е почти невъзможно, но... Не е невъзможно, просто не било да правим директни аналогии. Днешните трудности са други. Само начина на информиране, вижте, в момента можем с едно стракване на телефона да разберем какво се е случило на другия край на света. Тогава това е било изключително трудно. И въпреки това, отново медията е изключително важна в живота на Раковски и пък и на повечето други. Той самия е издател на 4 вестника, от които не всички са еднакво популярни, но Дунавски лебед е най-високото постижение на българската публицистика през това време. Един изключително добре списан вестник, с много точни акценти върху най-важните проблеми на българите и на света, следящи международните отношения, отношенията вътре в обществото ни, безкомпромисен по отношение на враговете на българския народ, както той ги смята. Все едно дали са униати или дали е руската убийствена политика, както той е нарича за преселване на българи. Това е Раковски, просто един изключително богат човек, надарен, с голям жизнен опит. Той е минал през затвора в Цариград, но е бил и адвокат и търговец. Другарувал е с паши и с министри.
имал е край себе си и разкош, и беднота, защото има моменти, в които той се движи като български княз в Белград, когато организира първата легия. Има и моменти в края на живота му, когато живее трудно и бедно и не случайно умира от туберкулоза. Той не е обгрижван, той няма семейство, жена, този уют, който нормалните български фамилии винаги са имали край себе си. Има ли днешния българин патриотизма, който е носил Раковски? Е, след това си пожелаваме. И на Раковски патриотизма, и на Левски себе отрицанието, и на Стамболов штурата дива воля за пробългарско решаване на нещата, ако щете. Това ни липсва най-много днес. И винаги си го пожелаваме, защото не е невъзможно да го имаме. Не е далеч времето, когато българите бяха по-сплотени и отново ни се задава такава историческа задачка, а то изисква стесняване и свиване малко на партийните различия, на партийните лакти, на ината, на честолюбията. Това е отговора. В това време имало ли бизнес в тогавашната политика, ако можем да наречем така? Разбира се, бизнес винаги е имало. Самия Раковски е един много добър бизнесмен, наследил го от баща си, от рода си изобщо, който са успешни предприемачи, котленци. Той се занимава с различни бизнес дела в най-сладкия период от живота си в Докринската война в Цариград, и търговец, и откупвач на данъци, адвокат е бил. Но в един момент сякаш му го отекчава това, и самия той в една автобиографична такава като жанр изложение казва: бе, омръзна ми се това да се занимавам, това не носи удовлетворение на моята душа. Тя е широко скорена, тя иска друго да види. И тук проличава истинския патриотизъм. Мотивацията му да се откаже от този добър живот и да служи на народа си, въпреки всички лишения, които коства това, на него и на най-близките му, това е по което се познава народният човек. Той е склонен да се откаже от някои привилегии, от някои лакомства, които живота му предлага, ей така на една ръка разстояние, в името на нещо, което за него е по-важно, което е от общобългарски интерес. Честваме неговото рождение, той е именит българин, но има ли нещо, с което най-много трябва да се гордеем, да, в неговия живот? Че българска майка юнашка го е гледала и че България е раждала и винаги може да роди и други такива велики свои синове, макар че не може един човек да свърши работата на многото българи. Трябва да има, безспорно, и днеска не липсват такива ярки личности, но и не трябва това да успокоява масата от съвременните българи, че докато не се появи такъв, ние можем да караме как да е. Напротив, всеки от нас трябва да намери място за изява. Не е непременно така агресивно, с викове, с крясъци, не е непременно отрицателно, като отречеш другия различния, а като отречеш онова в себе си, което пречи на другаруването между нас, на постигането на такъв консенсус по общонационални въпроси, какъвто Раковски е събирал край себе си хората. Да не мислите, че тогава са били много ентусиасти, които са били съгласни да се води въоръжена борба с една толкова силна империя, но и той, и Бенковски са изключително харизматични личности. Безспорно Левски, според мен, е най-много. Така че от такива хора имаме нужда и те бързо се открояват, защото народът ги познава веднага. Говорим за личността на Раковски, но интересно ми е по ваше наблюдение, студентите имат ли пропуски в знанията по история? Това е една от любимите ми лекции, която е някъде към средата на семестър, когато повечето студенти са в час. И няма впечатление, че... А и няма как да се сбърка Раковски. Ако Каравелов и Ботев като руски възпитаници там може да се преплетат файловите, особено който е чел предния ден преди изпита, Раковски е забележителен от всякъде. Той е като бор на ръб, на скала. И на тях мисля, че им харесва. Добре се го знаят. Запазена е много голяма част от неговата документално наследство. В учебниците, слава Богу, все още валидни за горния курс, има отделен урок за Раковски. Тоест, има възможност човек, ако иска, да се запознае с неговата личност, с неговите дела и с неговото документално наследство. Освен това, има така връзка и с някои знаци, които са и общоприети. Знамето бяло, зелено и червено също се свързва с неговата личност. Така че Раковски е жив днес в нашите представи и в нашите умове. И до някъде би могъл да сплотява също както Левски и паметта за него българите днес. Искам да обясним на нашите зрители защо е важно да помним историята си. Ами защото без нея сме като пумпали. Няма ориентация. Кой откъдето да пипне и където да лашне, а в тази
супер информационна и фалшификационна среда, каквото предлагат социалните мрежи, интернет и цялата информационна джунгла, човек без корен става просто един електрон, който се лута на където го повее силния на деня вятър. Това е истината. Историята ти създава устои, създава ти ориентири, свързва те с род, семейство, общност, държава, социална група, етническа, религиозна, всякаква, и ти създава самочувствието, че ти не си от вчера. Имаш корен, имаш минало и съответно имаш и бъдеще, което е развитие на това минало, не непременно повторение. Затова е важно. Според вас трябва ли да имаме част по патриотизъм в училище на децата? Например? Всички часове по история биха могли да бъдат част по патриотизъм, без да се израждат в кресливо преподаване на гордост национална. Въпросът е историята да спре да се ограничава от преподаването в училище и в началното, особено в средното, каквито намерения имат няколко правителства напоследък. А вече виждаме как и във висшето училище се намалиха изключително много приема на студенти в големите университети по история, и не само по история, по хуманитарните дисциплини изобщо. Тя беше обявена съвсем наскоро за неприоритетна специалност, което много това ясно... Това обижда ли ви? Това обижда тези, които са го направили. Мен какво да ме обижда? Аз съм вече, така да се каже, в време на моята кариера, в което няма какво да се обиждам. Името само говори за мен. Това, което съм написал, свършил, направил. Обидно е за следовниците ни и за това, което губим по този начин, защото то ще стане ясно, но след известно време. И трудно ще бъде възстановено. Това може би, че не е приоритетна специалност. Ще откаже ли някои от студентите, които може би са искали да... Със сигурност те, и без това не са толкова много студентите, защото първата искра обикновено идва в училище. От интересен учител, от някаква интересно преподадена лекция по друг предмет, свързана с историята. Колкото по-малко са часовете по история в училище, колкото по-малко са преподаванията по история, заниманията с история и цивилизация, толкова по-малък шанс има нашите младежи да се интересуват професионално от тази фундаментална наука. Няма как да има само приоритети, които са свързани с най-новите техники, технологии в, да кажем, актуалната наука. Тези знания, без тях обществото ни ще бъде изкривено, ще бъде без устой, ще бъде без ориентир. И това мисля, че го разбират повечето българи. Само че, и да, ние получихме една много голяма подкрепа в петицията, която бяхме направили, за да се включи историята, археологията и културологията, и науките за културата в списъка на приоритетни специалности. Аз мисля, че този списък ще бъде преразгледан в един момент, когато стане ясно на повече хора, че това е една особена дискриминация на някои науки и дисциплини за сметка на други. Не бива да се подхожда по този начин, да се сблъскват определени научни общности една срещу друга, само защото администратори са решили, че това е важно, пък другото не. Идеологията на Раковски е реалистична и адекватна на политическите тежнения по онова време, за това и трябва да бъде осъществена според него. Раковски постоянно търси съществени аргументи в подкрепа на българските идеи, за да покаже защо трябва народът да се стреми да работи за тях и да не се отчаива. Идеи, които трябва и ние да последваме в днешната ни родина.